Здравейте! Това сигурно ще бъде най-краткият ми клип. За сега. С две думи. Важно съобщение. Едно момиче ме попита дали ще има въпроси с отговори. Още един клип. Ще има всяки... Ще се старая всеки месец да качвам в края на месеца нов клип. Въпроси и отговори. И за това с този клип обявявам, че ще има въпроси и отговори. На 31 януари ще бъде качен и заснет. И това е. Пишете ми отдолу в коментарите дали ви харесва темата въпроси и отговори, дали ви допада въобще, дали да снимам такъв клип. И ако искате, просто пишете ми някакви въпроси, каквито искате да ми зададете и така. И това е. Чао! До 31 януари!